Часът е 1:13, Софо още го няма. Да, бе! Те казаха, че има някакъв бус, който ще ни извози, ама... Къде сме? Тръгваме много късно, защото Соко го чакаме да дойде от София, което колко часа е? 11:08. На 12 да се надяваме да сме тръгнали и да пристигнем към 12:01 в Ловеч. Днеска ще е мъртвило, ама живи и здрави. Часът е 1:13, Софо още го няма. Горите заминаха, за да са по-рано евентуално в Ловеч и да запазят и както място и така да хванат някое също ресторанче, което да вземат някаква храна. Да се надяваме, че Соко е окей и да, чакам патера. Той ще почине след това, ако дойде тук, надявам се да дойде. И тръгваме по Дирин. Просто рек апдейт. Тук един човек от сряда на неделя. Соко дойде. Да се надявам към 3:40 да тръгнем и да стигнем до някъде. Все до някъде. Айде, тръгнем. Да. Много е важно и да не пукаме гума. Защото аз... Да. Не, нямам просто тулчетата. Да. Той... Аз не знам аз как не спукам. Да, ние се зачуихме, викам си, не си спукал гума. Пусни си максимално пестене там на телефонен режим. Да. А тук ли си? Да. Това ще тя. Чек. 40 и нещо. Ако трябва на някое село, ще спрем да заредим малко. Забравих да спомена, че часът е 4. Даже вече 4:30. Трябва да сме бързички. Ей, така да е до края, до Варна, ако може. Довела лейката е най-яко. Тъпото, да. Не те чувам, чакай.
очаквах да е толкова спускане. Защото след спускането... Да. Ай, то честно казано, там трябва някъде да е... Май, колко не ме е да бъде. Не бе, аз не бързам, а имам предвид там да спре да си сипа вода. Да. Всеки спад ден, когато е хубаво, когато си щастлив за повече от 3 дни, когато ще се притесняваш, Верно. Колко е хубаво през деня този спад, брат. През нощта тук ще е кучисто. някакви вълци. Кой знае от Балкана, да, тук кракомзи ще те набара. Аз си катвах, имаше всеки... между другото, преди да тръгна се катвам, да ме стигам до Бухово селото, преди което да се видиш. И преди да влезем селото, и чувам някакви кучета, врата, някакви огромни кучета, плаят на някъде. Аз не мога ги виждам там. Да, Никакъв шанс, братле. Видях, че мина един 117, някакъв селски автобус. Спрях го и да си го хванах за 2 спирки. Много ясно, да. И скипнах вълците. Да. Буквално минавам покрай щандовете. Каквото успяхме, да, правихме го така, че... Да. Бяхте ли в Uber? Да. Безплатно? Да. Виж кой е. С добро темпо сме за сега. Спираме, почиваме за по минута. Сега ще видим малко по-надолу къде точно сме на картата и колко ни остава. Ама колкото и да е, за сега всичко е наред, така че това е важно. ...15 км до Ябланица. Минали сме среда? До хотел? Не, още малко. Добре сме. Сега ще кажа. Иначе до... ...32 до края. Като да, дай ще видим. Да. Като отново ти не си за да хванем градски да се движим с горите. За утре. Не, нищо. То, аз също мисля, че ще се спра. Те казаха, че има някакъв бус, който ще ни извози. Ама сега ще отидем. Не, дай първо ще го изкараме. Тъхно ще починем малко и... Тъхно ще се чуем с тях да ги видим те докъде са. Не. Казах им, че ще дойдем евентуално след 7-8. Казах да ни очакват, аз по телефона съм се разбирал. Не, аз ще им кажа, че да не очакват, защото
Те пак е гадно. Дали сега да ги срещу? Далечко си. За бая време трябва да се спрели. Станало нещо. Нали, не дай си. Те ако се спрели ще е на яблоница. На яблоница? Е на 15 км. Сега има едно Дружово и Ябланица. Да, бе. Аз какво ти казвам, дърпам с 2, 3, 4 км някакъв път. И аз се ядосвам. На половината, значи минали 7,5. Там някъде или 7, айде. Искам да го снимам, да. Искам просто да се види. Аз виждам покер и някакви такива, да се види на камерата. В Джурово, това селце, има казино. А сигурно тук живеят някакви 300-400 души, да. Не знам. Нямаше бус до Ловеч. Ето тук има поне магазин. Защото виждам, че те масите ги обръщат. Сега ще питам, става приключение. Покупки, да. Я повтаряй много пъти. Покупки. Покупки. Губи си смисъл, Да, бе. всяка една дума. Покупки. Миналата година Мога да е смешно, ама ми се дал. Каква смешно. Ние, да, не мога да се оплакаме за някакви такива работи. ти не си сваля каската да ти Да. Ти ли си отзад? По-маличък съм. Добре. Искаш експириенса отзад. Както кажеш. То не е само сметал, е с доста работи. Трудно ли е с заведението, в смисъл? Не е лесно, честно казвам. Постоянно работа. Няма, тук трябва постоянно, двама човека, идва трябва да има човек. Къде сме? Случва се. Случва се.
даже не сме затънали. Хората не се намират. Да. Ама честно казвам, малко ми връща така надеждата, че... Има добри хора. Че има една пичове, дето помагат. То, виж, ние се държиме като пичове. Но сега не е имало някой, който да ни препсува, така. Да. Когато ти се държиш, окей. Да. Това ми е интересно, дали е заради нас или заради това, че попадаме на някакви хора. Печагата ни закара, утре ни чака арт. Лека нощ. Колко е по място. Писанки. Нашата баня е тук, дето са води. По-хубаво е тази. Ние сме горе, Няма спор. Сега ще ви покажа. Знаеш колко е яка стаята? Мале, сега ще видим. Човек, трябва да дойме тук. Да, просто за почивката. Приятелките си. Да, за Аз почивката. мога ви покажа другите стаи, нали? Те всъщност те са за спални, нали? А има ли други гости? Да. Тук има хубава грешка. Да, Това да. е естествена там. Това от Колмо, немската фирма. Купихме преди 15 години, но виж, че това си е класика. И май е махагона. Било бажени. А да, сега хората повече навън седят, ако Сега се навън е събират. по-удобно. За барбекюто. Е, тук е много приятно отвън. Така е, тук има басейн. толкова ни, тук става някакви барбекю има, да. Тенис маса има. А то предполагам и шум мога да се вдига. Може, ако- може. Ние сме в И България. отсреща нашата къща, тук е навесена приятела, другото место навесена приятела, тук никой не живее. Супер. И някак се не се чува, защото е ниско. Да. А то всички хора се познават тук. Малко закъсняваме, честно казвам, трябваше да сме на път. И там трябва да стигнем. Да, вижда се. Еми, живи и здрави, изпреварихме. Чо, отдясно!